8 август 2011 година, подножието на хижа Плевен. Място, откъдето тръгва въжената линия нагоре. Его тук е снегоринът, готов да завали сняг. Още 3-4 месеца и тъс работа ще са. Его новия влек. Няма беше става. Прави се от 25 години. Айде. Ги туристите тук. Нагази ли вече? Айде, че тръгваме вече. Ето горката рекичка. Какво е станало? Малка ли е? Просто камъните я започват и я запушват и там тече. То няма водичка, бе. Какво е станало с тази река тя? Да му се не иде. Айде. Або извади ли бананите, че много ми са? Айде, Ицко, тръгваме ли? Чакай, не изкапваме. О, то се много голям камък. Айде. Първи филм. Тръгване за хижата. Айде. Айде, ще едем, ясно. Айде. Айде, чакай, Ицко, там. Айде.